Ежегодно на 22 април хората от цял свят и от различни сфери на живота се обединяват в една обща кауза по отношение на устойчивостта и климатичните действия, отбелязвайки Деня на Земята. Когато действията на милиони хора по целия свят се синхронизират, се създава приобщаващо и въздействащо движение, което е невъзможно да се игнорира. В Гоце Делчев вече една година доброволци, обединени от Георги Златинов, почистват и се грижат за чистотата на природата, която повечето хора не пазят. В своята мисия той увлича различни хора и ученици, които искат да живеят на чисто. Вече близо година вие увличате хората и чистите природата. Защо го правите това? Ами, защото смятам, че има нужда това да се прави. Виждам, че има доста проблеми около нас и мисля, че нашето действие дава много добро решение за всичките тези екзистенциални проблеми, които може да допринесе всеки един от нас да реши. За тази година колко чувала буклук сте събрали? За тази календарна година все още не съм ги сметнал всички, но общите чували, които са от началото на, за последните 13 месеца, над 8000 чувала общо бе събрани отпадъци. Какво ви мотивира да продължавате да чистите района? Това е една дългосрочна идея. Не е направил нещо за година или две, ами то е с цел да се затвърди резултат, който сме постигнали до момента, да го предадем на младите, за да може да заживеят в една нова действителност, която вече има навсякъде около нас тук в града, която е чистотата. И мисля, че всеки един би се влюбил в тази идея, защото това е нещо хубаво и всеки печели от чистотата и обратното е много лошо. Какви са вашите наблюдения? Почистените райони от вас след това замърсяват ли се пак? Ако трябва да бъда честен, на няколко места имаше замърсено, но това е доста. Това е като цяло изключение. В повече случаи се пази. Мисля, че хората могат да променят своя менталитет бавно, но сигурно към по-добро и да затвърдим този резултат, който сме постигнали до момента. Какви са най-честите буклуци, които събирате? Най-честите отпадъци са от хранителни опаковки, пластмасови шета, битови отпадъци, като вчера завършихме кампанията с изключително много неща от кухнята и това ни изненада неприятно, защото не очакваме, че някой си събира домакински отпадки и го хвърля в природата по такъв начин, където при наличие, че има толкова много кошове навсякъде около нас, изглежда малко не се връзват нещата. Освен, че чистите природата, вие засаждате и дръвчета. Да, вече почти завършваме тази пролетна кампания по засаждане на дръвчета. Засадихме много плодни дръвчета, ядкови дръвчета на около 5-6 места около града. И сега вече само трябва да се грижим, за да ги опазиме, да не ги изпуснеме през лятото. И включваме много деца, като мисля, че това им дава един много хубав практичен урок, не просто да го чуят как се засажда дръвче, ами сами да се изцапат, да видят какво е от до и колко е трудно да се засади едно дръвче, да се отгледа и след това да оценят това, което имаме около нас, да не се нарушава екосистемата с всичките други неща, които са ключови за нас. Вие получихте престижна награда от Героите на 23-та година. Какво означава тя за вас? Ами, тези неща никога не сме ги правили за награди. Нашата идея е да дългосрочен положителен ефект да имаме, но това, че такава установена организация като Time Heroes наградиха нашия труд с този престижен приз, мисля, че показва, че това, което правим тук в Гоце Делчев, не е малко. И наградата всъщност е за национално значение. И мисля, че може да дадем много хубав пример на цяла България и не само с това, което се случва тук около нас. Тази година темата за Деня на Земята е «Планета срещу пластмаси», която насочва вниманието към формирането на колективен ангажимент за справяне с кризата с пластмасите, чрез намаляване на производството на пластмаса с 60% до 2040 година и изграждане на бъдеще без пластмаса, защото само рециклирането не е достатъчно.